На доста кратък период от време пред армейците предстоят изключително важни мачове. В този ред на мисли Любослав Пенев трябва на Тиаго да не е сериозна. Те първо обаче ще става ясно неговото състояние. Бандаловски. Не е лоша идея. Подаването стига до Мешка. Възможност за Берое. Зад гърба на Педро Алженио дойде подаването на Мешка. Нарушение от страна на играч на Берое срещу състезател на червените. Още веднъж отличната работа. Разочароващо. Как обаче ще се справи португалеца сега? Бодуров. Без проблеми. Спокойна намеса от Душан Перниш. Двубоите с Лудогорец както за купата, така и за първенство. Евандро. Отлична скорост от бразилеца. Има ли нарушение? Да. Валентин Железов е категоричен. Активната игра на Евандро от началото на срещата води до нарушение срещу бразилеца в наказателното поле. Забележете само колко метри навакса Евандро, за да си спечели по-добрата позиция спрямо Никита Баранов. А категорично е задържането. Много ясно се видя как сложи дясната ръка Никита Баранов върху рамото на Евандро. Евандро. Технично изпълнение от Евандро. Душан Перниш е в грешния гъл. 1-0 за ЦСКА. Забави движението си при засилката Евандро. Стори обаче необходимото. Чиста игра тук от Бодуров. Пинто. Иван Бандаловски. Грешка на Бандаловски, която обаче е поправена от Душан Перниш. Ах, колко спокойно само игра тук. Те три мача на този пост. Също Лудогорец за купата. Като ляв защитник игра Жани Обикел. Тогава той получи. Докато аванса в резултата за ЦСКА е само един гол, топ. Баро остава жив в този сблъсък и петърбейците има още доста работа за вършене. Ето сега възможност пред ЦСКА. Енрике! Какво спасяване на Душан Перниш! Ето такива възможности ще очакват армейците. Грешка при разиграването за Баро е грешка, която спокойно можеше да доведе до втори гол за домакините. Само че Душан Перниш се отличава с превъзходна работа под рамката на вратата. Трябва да кажем, че Енрике от собствената си. Бодуров отлично за Лясков. Той още по-добре с едно докосване за Енрике. Възможност за ЦСКА. Нова Енрике Рафаел. Евандро покрай вратата. Ето как наглед Берое има притежанието на топката. ЦСКА обаче е отбора, който създава чистите ситуации през втората част. А Любо Пенев мисля си отлично осъзнава, че подобни моменти. Педро към Камбуров. Топката е във вратата, само че има вдигнат флаг за засада. Ето какво означава Мартин Камбуров. Минути след като се появи в игра. Камбуров създава неприятности за защитата на ЦСКА. Разбира се, ще изчакаме повторението, за да видим конкретно тази ситуация. Мисля си, че няма абсолютно никакви въпросителни, никакви спорове. Освен Камбуров, и Ухене и Мешка бяха. Рубен Пинто ще изпълнява статичното положение. Добре за Бодуров. Вери начин Бодуров да продължи за Жоржиньо. Спасяване на Душан Перниш. Установи контрол върху топката, така както беше в минутите преди това. Малинов. Още веднъж успя да свърши отлична работа. Кристиан Малинов за Енрике. Кристиан Малинов, възможност да стреля във вратата. 2-0 за ЦСКА. Тук някъде спокойно си мисля, че може да сложи. Ето откъде дойде всичко. В центъра на терена Малинов спечели топката. Справи се последователно с двама-трима футболисти на Берое. Отлична комбинация между полузащитник и Малисол. Последствие, разбира се, и късмета се оказа фактор при атаката на ЦСКА. Но мисля си, нищо не би следвало да отнеме от отличния завършващ удар, с който Малинов направи резултата 2-0. Доколкото разбирам, изобщо няма да се рискува с.
Това е всичко, уважаеми зрители. След 93 минути игра, ЦСКА спечели срещу Берое с 2 на 0. Армейците вкараха по едно попадение в двете полувремена. През първо